първа да почнеш да генерираш Ethereum, който е можел вече да имаш и можел вече да го продадеш и да си купиш в пъти повече такива видеокарти, отколкото си купил днес. Да, продължаваме напред. Тук това, което коментирах на тема Питър Шиф и тия твитове, е общо взето, че изразявам мнение, че според мен парите са конструкция в главата ни. Те са виртуални, те са така или иначе са измислица, плод на нашето въображение. Ние се разбираме, че еди си какво има, еди си каква стойност и ние транзакваме с тия пари просто заради удобство. Заради това, нали, както казаха Winklevoss братята, парите са технология. Технология, която постоянно се развива, постоянно еволюира, постоянно се променя и чисто и просто проблемът, който разрешава тази технология е да имаме репрезентация на стойност. Как аз да мога да заменя, примерно, моят труд 5 часа за после колко на брой ябълки струва този 5 часа от мен, който нали, не произвежда ябълки. И ето тук Спенсър Шиф, който е синът на Питър Шиф, казва следното нещо. Твоето разбиране на тема пари е погрешно. Мислиш, че най-важното нещо за парите е това колко са те, дали имат нали, intrinsic value, дали сами по себе си могат да се използват. Защото ако сами по себе си могат да се използват, тогава добре, ябълките дайте да използваме за пари. Що всички транзакваме с ябълки? Защото са лесни за производство, защото са много, защото бързо се развалят и така нататък. И съответно не са добра форма на пари. И той каза, нали на Питър Шиф казва, че разликата между добрите пари и фиат парите е това, че в фиат парите някой ти казва, налага ти, че те имат стойност. Както в България, аз ако не искам да използвам лев, ще вляза в затвора. Аз съм задължен, аз съм роб на Бойко Борисов, аз задължително трябва да използвам българският лев. Аз нямам избор. Това за мен буквално е робство. Ти да нямаш избор, това за мен е робство. Аз свободен човек ли съм последно или съм задължен да правя каквото Бойко Борисов ми казва? Да, биткоин никой не те задължава абсолютно нищо с него. Абсолютно нищо. Ако искаш си купувай, ако искаш не да я купуваш. Ако искаш транзаквай с него, ако искаш пазари, купи моите услуги с биткоин, ако искаш не дей. Никой нищо не те задължава да правиш. И съответно такава една валута се появява от само себе си и хората виждат стойността в нея и всички заедно решават, че това нещо има стойност. А не е Бойко Борисов да ти налага, че има стойност. Много набързо, всеки път, когато получавам лични съобщения, ще минавам през Patreon страницата. Хората не спират да ми пишат на лични съобщения, просто ги игнорирам. Съжалявам, нямам време. В началото на